Здравейте, YouTube, аз съм Pixel Test и сега ще играем Minecraft. Ще направим един нов свят. И ще го наречем YouTube. Така. Ще снимам клипове на Minecraft, на Лига и на още няколко игри. Надявам се да се забавлявате. Докато ми зарежда. И ако има някакви издънки в този клип, се надявам другия да ги поправя. Тук вече и друго нещо. Ау, бра. И... Извини за прекъсването, но имахме, или поне аз, имахме гости, така да го кажа, до прага, ако ме разбирате. И да, как пак не, tako високо дърво. Тук, да, камън има тук. Добре. Доста време съм играл Minecraft, загубил съм форма за оцеляване. Сега да видим какво ще направим. Пръчки. Мисля да отида да взема малко камъни, колкото да се направи на дървена брадва, с която да... в дървена брадва, аз ги дрънкам. Камена и ще посъбера малко дърва и смятам да скипна клипчето, да скипна събирането на дърва, защото знам, че е скучно. И като събера, ще се върна. И така, пичуем. Събрах малко дърво. Мен трябва да спрям клипа, защото отне към 5 минути. За сега мисля, че ще ми стигне и може би от това към следващия клип ще събера дърва, за да не го отекчавам и следващия клип ще свърша работата. Сега мисля да намеря къде да се направя дом. Ето. Който е? Тук ще бъде добро. Обаче тук... Ой, въглища взях. Ето тук ще го направим. За сега домът ни, а пак за по-нататък мисля... Не знам какво мисля и аз. А ти всъщност какво е? Гранит? Деде, аз ви казах, че отдавна съм играл Майнкрафт. А за лигата, мисля, като пуснат новия герой, Барт, да ще го взема. Даже сега след клипа ще проверя дали са го пуснали, ако са, ще го взема. И утре ще направя клип с него, може би. За интро не съм мислил, защото не ми се занимава. И така. И сега ще го стигна. И право е.
Мгм. Добре. Мгм. Така. Пак аз ги върша. Да се осветим, защото ми се струва много тъмно. Ще... Ей, но пак не ми достига ли бе? Браво на мене. Охо, 3 врати. И то какви някакви нови. Смърчова врата. Мерси. Дай съм играл Майнкрафт. Интересни работи има. Бих една овца и ми пусна месо. Правим си печка. И... Айде. Чест. Сторим се, че се отвори вратата. Да сложим тук работите и... Не знам, мисля да... Ти оцеляване да го направя... Да... Какъв е този звук, е? Ти оцеляване... Да... Смятам... да го направя... Да се развия и да... Убия Ендер Драгана. Или да... се развие и да... да събирам материали да стана като на креатив. Да просто вземам много материали и да почна да правя разни фигури, разни картинки, вълни, ферми, тютюнойчи. Просто не знам, да сега не знам. Ще се развивам пак, какво стане, стане. И не знам колко стана дълъг клипа. 7 минути, като за първи клип смятам, че е достатъчно. А пък и аз мога да... Не знам, да почна да записвам в сървъри, защото сега... Да, малко те тъпо изглежда. Просто едно оцеляние, въобще няма нищо, малко ми скучно сега. И те, ами, до следващия път.